agora é Ribeirão Mundial da Vale. Чекирам тук. Някакви авточасти. Зато и трябва да ги пазя от замръзване. Тук съм в клетка. Като зоологическа градина. Те две рампи. Отварят един камион, на другата съм аз. Чакам. И там пише моята фирма. Алфа Трам. И тук е. Ей, тук врата. Дава се да паркирам. Добре, 48. Паркирахме рампата. Отварям. Сигурно бързо ще прави. Че тя е рампата. Натваряха за 15 минути. 6 палета, някакви авточасти. Това е компания Albus. Бързо действат. Ей, затварям трейлери. Горе. Тръгвам за разтоварването, че работили до 4. Имам 2 часа до там. Сега е 12. Температура 50. Предпазвам да не замръзна. Идем до адреса 100 мили. Там съм ходил, действах много бързо там. И там се прибирам.
трактор се вътре. Къде го оставил този камион? Не е мой ми се скара. То самахна, вътре няма никой. Това поне на рамките. Доди един взе документите, вика трябва да има още. Ко съм бил каран? Викам, не знам, аз моята задача е да го карам. Към звъни на шифовете. Те ги залепили там на полета. Доди един мексиканец ги видя. Сега ще чакам за врата. Паркирах на тази рампа. Изчезна палета. Светло червено направо ми дай документите. И какъв цвет на зелено се тръгвай. Ще ме разтвари за 5 минути. Сходим. Разтваря за 10 минути. Отварям вратата и сходим. Навигацията иска на магистралата да макара, ама аз тук се знам вече пътечките. Станаха 15. Кока не е магистрала. То пак е разрешено, то е 100 км в час. Цяла Европа се кара с 54 майли. Тук е разрешено 55. Излезе утре един товар, дед го карам за лакрос. 8-900 долара, чакаме брокера да пише. Вземи някой по-ефтино. Утре за риба.
вместо хвата, че целите в сол. Вече съм на гараж. Това се казвам вътре, за да си има нещо за ядене. Чаках, то снимва. Дам назад, да мога да изляза. Не може да спре на паркинга и тогава да ходи да пазари. Няма 2,5 квартира, където е 3 метра на колата. Обаче първо ще пробвам една работа. Купих ключ за лашкане на гайките и крик. Сега ще ги тествам. Крика добре, дигна гумите. Аз съм празен. Само ще ми трябва някой още 2-3 трупчета. Сега ще пробвам ключа. Лашна е много лесно. Пиши като е стегна, три оборота още. Сега ще пробвам. Валтора на рифера утре ще дойде да го взема. Защото ако карам утре, няма да го слагам сега. Ще взема един нов. Старт нов, гремък нов. Това на 3 години става. Сега работи. Смених тук една шлавка. Виж, се пробило. И не мога да ми чистя чистачките. Другий нет.